Моята момиченце, днеска рожденичка, да ми е жива и здрава. Тук ще изпратихме гостите. И щях да кажа една глупост и сега те първо започва какво беше веселата част. С гноми. Да, както и да е, говоря глупост. Щат съм на много вече. Ама чувствам се прекрасно. Стеги те чехли, мой кръстове. Сега, ама на фона на това, което гледаме, браво, моето момче! Номер едно. Браво.